за действие, Райдър Сър! Благодаря, че дойдохте. Кмет Хъмдингър е докарал специален камион. Сметдингър. Една чайка е влетяла вътре и активирала обратните функции. Камионът хвърля боклук из целия град. За тази мисия ще ми трябва Скай. На Скай задача и дай! И Роки. Зелено и стар! Добре, без патрул поема контрол! Онзи камион е изхвърлил буклук дори тук. Ще се погрижим за него с това! Страхотен камион, Райдър! Погледни сега! Ето това наричам апциклиране. Да го вземем и да го преработим. Райдър, намерих Сметдингър. Къде е той? Излезе от града и се отправя към един мост. Той се вдига. Мостът се вдига. Но как ще стигнем до камиона? Тези блокчета буклук блокират пътя. Апциклиране идва на помощ. Харесва ми как действаш, Роки. Вече сме готови. Сега да хвана камиона. Хванахте! Уу! Справи се чудесно, Роки. О, благодаря, че спасихте деня без патрул. Няма защо. Ако сте затрупани от Сметдингър, излайте за помощ. Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon.